кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. За тази неделя, 19 май, е насрочено колективно мероприятие в село Марикостиново за почистване на двете градинки в центъра и освежаване на съоръженията за отдих и игра. Това ще се случи в навечерието на празника на селото, който по традиция е на 24 май. Най-радостното е, че инициативата идва от майки в селото, казва кметът Гергана Тодорова, обнадеждена, че ще се промени облика на най-посещаваните места в Марикостиново и грижата за това е на самите местни жители. Това е инициатива, която всяка година се провежда, но тази година съм изключително щастлива, защото инициативата дойде от името на майките. Марикостиново е с много деца, тук градинката при хубаво време се пълни с много деца, с много майки, малки, голями. И наистина съм много щастлива, че този път инициативата дойде от тяхно име. Потърсиха ме и решихме така да се съберем, да може градинката да ни стане още по-уютна и красива за нас и за децата. Ще белосаме бордюрчетата, ще боядисаме детските уреди, които имат нужда от това нещо и изцяло ще се поднови. Говорим за двете градинки, които са в центъра на село Марикостиново. Кметството ще осигури ли нещо за целият този работен процес? Да, разбира се, четки, ръкавици, метли, лопати, каквото е необходимо, всичко съм подготвила. Остава само да дойдат майките и да може в неделя да придобие нашата градинка и двете нов облик. Готова е програмата за празника на селото. Тя ще бъде два дни, 23 и 24 май. Ще включи няколко акцента – музикална част, дискотека на открито и спортни надпревари, за да бъде действително разнообразна и запомняща се от жителите на Марикостиново и гостите, които ще посрещнат. Както всяка година ще се изявят дечицата от детската градина, основното училище, самодейците от читалище Просвета към село Марикостиново. Ще имаме гости-изпълнители Божидар Калапсъзов от Сгушена звездица. Знаете, той е внук от Марикостиново, дядо му. Също така дует Катерина и Зорница Стоянови от село Тополница. Трио Македонка от село Беласца ще ни гостуват също така. И програмата ще завърши с изпълнение на жива музика оркестър Family. Това е за 23 май. На 24 май от 16 часа на стадиона в селото ще имаме от детска юношеска школа по футбол Марикостиново спортни прояви, ще има срещи между тях, разбира се, народните борби по традиция както са, ще се проведат. И след това от 19.30 часа на площада отново ще имаме празник, ще направим една хоротека на открито, а в по-късни часове след 22 часа пък ще направим диско-партии за по-младите хора с диджей Дончев. Госпожо Тодорова, все по-трудно ли става или напротив организирането на един празник на село предвид финансите, които са необходими? Ами, все по-трудно, то винаги е било трудно, но аз съм щастлива и радостна, че има хора с добри сърца, които се така откликват и се включват с финансови средства, за да може всичко това, което изреждам като програма, като участници, да се случи. Без тях наистина няма да е същото. Форматът Вечер на талантите от село Марикостиново ще го има и тази година. Той обаче ще бъде през есента, защото идеята е да се надгради и превърне в събитие с перспектива, каза кметът Гергана Тодорова, като причина талантите от селото да не се съберат за празника сега. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.